Първия период показахме пътя, по който ще вървим. Път на насърчаване на стопанската активност и на повишаване на стопанската отговорност. Път, по който ние с вас трябва да преведем всички наши сънародници, както нашите симпатизанти и поддръжници, така и тези, които не ни подкрепят, но също искат да живеят в една по-добра държава и са готови да работят за нея. Този път не беше и няма да бъде лек. До сега показахме, че можем да устоим на външни провокации и улична опозиционност. Предстои да преодолеем и опитите за вътрешни раздори и разединение. Залога е огромен. Дали страната ще продължи по пътя на стабилизацията и прогреса, или отново ще се отклони страни. Уважаеми господин председател, уважаеми делегати, Българската социалистическа партия има огромен опит в отстояване на единство. В много исторически периоди това е имало подчертано партийно значение. Днес, повече от всякога, единството вляво е с национална значение. Това е условие за устойчивостта на кабинета и за необратимостта на процеса на нормализация на цялостния ни социално-икономически и политически живот. Аз вярвам, че както винаги до сега, ще намерите верните решения и настоящия конгрес ще ги затвърди като отправна точка и към решаващите предстоящи избори за Европейски парламент. Благодаря ви и ви пожелавам ползотворна работа.